Открийте магията на нашите вълшебни чорапи. Тези вълшебни чорапи са страхотен подарък за малки и големи. Те идват опаковани в малка опаковка. Просто добавете вода и гледайте как се случва магията. Тези чорапи са страхотно събавление за деца от всички възрасти. Това са тръбни чорапи без пета. Материята се усеща мека и пухкава на допир. Магическите чорапи за крака са в два различни дизайна с динозаври и цветни раета. Предлагат се в компресиран вид. Отворете ги и ги оставете в купа с вода за 15 секунди. Чорапите ще възвърнат обема си и лесно ще ги разгънете. Подходящ за момчета, момичета, мъже и жени, малки и големи. Един размер. За дете това е чорап до коляното. За възрастен това е чорап до глезена. Не пропускайте шанса да се поглесите и да се възползвате от нашата ексклузивна отстъпка. Вашите крака ще ви благодарят. Поръчайте сега и изпитайте магията на комфорта, който нашите чорапи предлагат.